готов за действие, Райдър, сър! Уоли е напуснал залива и се скита из целия град. Защо Уоли би напуснал водата? Трябва да го намерим и да разберем. За тази мисия ще ми трябва... Скай! Искам с хеликоптера си да намериш Уоли и после да го наглеждаш, докато го върнем обратно в залива. На Скай задача и дай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Намерихте ли Уоли? Не. Кой да знае, че ще е лесно за голям мърш да се скрие? Райдър, видях Уоли. Заглеждал се е в една шахта в средата на Мейн Стрит. Отиваме натам! Какво казва Уоли, Маршал? Много му липсва приятелят му. Няма да се върне без капитан Турбот. Благодаря ти! Скай, Маршал, Роки! Всички ще търсим капитан Турбо. Чейз, ти остани тук и отклони движението около Уоли. Разбрано. Гоно си! Намери го, Райдър. Капитан Турбот е на ръба на скала. Добра работа, Скай! Използвай лебедката да го вземеш оттам и да го върнеш в града. Добре. Ремът! Ахой, Уоли! Измъкни се, за да се върнем заедно в залива! Получи се! Сега води Уоли обратно към водата, Скай! Насам, голям шишко! Райдър, Пес Патрул, с Уоли сме замаяни от благодарност, че ни събрахте отново. Няма проблем, капитане! Когато имате своенравен морж, само извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодиан.